Здравейте! Днес ще си говорим за числото 1 милион. То изглежда така. За физиците това също е числото 1 милион. Информатиците ще ви кажат, че това е 1 милион. А за икономистите това са 1 милион долара. За тези, които обичат географията, това е катедралата в Кьолн, където живеят 1 милион души. За тези, които обичат странни факти, този човек е прелетял 1 милион мили за една година, което е 4 пъти повече от разстоянието до Луната. За онези от вас, които обичат да броят, това са само 3000 чертички. Какво да направим? Нямаше повече място на екрана. А за всички заедно, това е уча се. Видеята в уча се са изгледани вече повече от 1 милион пъти и заедно продължаваме напред. Уча се. Бързо, лесно, интересно.